На неделната литургия жителите на село Камен Бряг от случайно изпусната реплика от местния свещеник отец Методий научават, че върху земята на църковното настоятелство на селото ще се строи вилно селище. Това хвърлило в шок хората, които недоумяват как Божи човек може да върши такива неща. Той целува кръста, не знам кого он е ден, моли се и не било верно, някаква замянка само направи. Каква е тази замянка, не знам, къде и другата, ни водите и заменил. Леля Стевка разказва, че от известно време подозирала, че става нещо нередно с земите дарени преди години още от дедите им. Се ма яде нещо, че и се питам тъй от време на време, тази земя е продадена. Ние така, що ми не се работи вече там, остана с бурените, значи нещо става с нея. По телефона отец Методий заяви, че нищо не е продавал и нищо против закона и църковния устав не е направено. Чакам митрополията, ще пратят адвокат, ще пратят епархийски съветници и специалисти, ще се видят със селото в село Камебрак с хората и те ще кажат какво трябва да се случи. Трябва да заведеме дело. Но ние не можем, това трябва да го заведе някой друг. Дали ще община, дали ще така някой, който може с, от позицията вече на държавата да се намеси. Това трябва да се намеси. Оставна страна, пак го кажем, това е Натура 2000. Това е район, който е уникален. Земеделската земя обаче вече е със сменен статут, казаха от кметството в селото. Името на въпросния отец Методий преди време беше замесено в друг подобен скандал с земите на църковното настоятелство в село Рогачево. За ТВ7 от Камен Бряг, Мария Добрева.